Не очаквах цените в Барселона да са чак такива. Колко всъщност струва храната тук? Покажа цените на плодовете и зеленчуците. Моля ви. Доматки. 1 евро. После това някакви сини сливи. 1,50. Ягодките. 2,50. Киви. 2 евро. Чакайте да влезнем вътре. Само ще кажа, че моето любимо манго е 2 за 3 евро. Пък в София да не ви казвам колко 7 евро е. Бананки 1,99. Ябълките 3 евро. Ми се струват много, ама все пак. Леци. Лук 1,29, нещо типно. Картофи 99 цента. Я кажи някакви фрапантни цени в София на нещата. Че само се сещам. 6 евро домат. 6 евро домат, ето ти. 1 евро домат, 1,50 домат. А тея на килограм 3 евро. Как да стане? Сега е момента да се оплача, че ние нямаме такива нарязани мангота. Кое? Ето я. Директно взимаш и си готвиш. Да, в България замразени. Гледай. Прясно нарязано. Да. Много добре. И това е във всяко едно магазинче, на всеки един ъгъл има такова магазинче. Мале, папаята е 2,75. Една папая е такава в София 7-8 евро. Не се шегувам. 7-8 евро е половин папая в София. Това не е нормално. Снимай го. Пуканки с някакви сирена и такова. И колбашата да си боцкаш и гризини. Това какво е? Между другото за 5 евро това е много добре. Не знам. Е това? Това не знам какво е. Ето ти емпанадас. Да. 4 по 3 евро. Така, натураните сокове са горе-долу по 1 евро, 1,10. Ето тук има малко по-скъп за 3,20. Гранини 2,99. 2,99 е бройката. В България колко е граниното? 5 и нещо. В левове ли? Лева. Значи 3 евро. Кока-коля. Това какво е? 2 литра? 2 литра, 2,52. Кенчетата 1,54. Тук ви снимам малко Орео. Бишков 1,85, Ореото 1,90. Тук има още малко Бишков, друга упаковка, пак 1,90. Така, снимам ви хляба. Тук някакви франзелки са 1,19, 1,59, 1,4. По-големите франзели 1,29, 89 цента. Милките са горе-долу като в България. На някои места там са по-евтини, на други по-скъпи. За феновете на енергийните напитки, Monster е намален от 1,79 на 1,45 и тук Red Bull-четата. Не смятам, че храната в Барселона е чак толкова скъпа, даже напротив. Особено спрямо цените в България в момента. Споделете ми какво мислите вие по въпроса.